Македонското опълчение презело градовете Кърджали, Дедеягач, Димурджина, Узунчупри, град Чишан, град Малгара и Шарчови. Снимката на нашу дружина. Нофит от село Годлево. Георги Дивчов от град Разлог. Димитър Терзиев, Николай Арсен Чилев, Георги Спасовецов, Штерио Ботков, Дедо Марко Дунтин, Петър Илинов, Димитър Хаджиев, Петър Фарфаров, Лазар Илиев Шафпазов от град Разлог. Живи сега се намират само Георги Спасовецов. Десетки са години отлетели и всички ние сме старци побелели. Но спомен свят в сърца ни пак живей и гали ни душите и в тях кът слънце грей. Аз вече си отивам, към залеза е живота, но между нас се чувствам пак весел, млад и бодър. И връщам се назад в онези години славни, ние тръгнахме задружно, чест в строя, бяхме равни. Една едничка мисъл вълнуваше сърцата, на брата роб да носим ние свободата. От близки и далечни се край ще събрахме, за жертви и за подвиг готови всички бяхме. Оставили дом, майки, невести и деца, отивахме с песни и радостни лица. Бях 18 годишен, баща ми беше убит и лидерското въстание и аз като дойдох тук 14 годишен, 1908 съм тук в София и 12-та година се обяви войната. И аз взех участие, ентусиазиран тогава, казаха с музика ще ме посреща там из македонските и тракийските градове. И ние мислиме така, ще обаче то не стана. За съжаление, още от началото разбрахме, носихме и надеждата за Македония и Тракия, но те ни отведоха на Мраморно море чак. Разбрахме политиката вече каква е. И като млади бяхме узрели вече в това чувство, в това патриотизъм, който ни накара да отидеме Мраморно море, Мраморно, ама ние се бихме, дадохме своето. Балканската война, аз бих отряд Сливница. Той отряд се образува в София, в поборническо дружество Сливница. Сливница. А Сливница беха старите доброволци от 85-та година, от сръбско-българска война. Имаше стари доброволци към 50 годишна възраст. И когато се обяви мобилизацията, тогава съобщиха, че се приемат нови доброволци за участие в предстоящата Балканска война. Когато се обяви войната, аз бях ученик в Одринската гимназия. Вечерта арестуваха учителите и ги пратиха на заточение. На другия ден и аз пътувах с тях до Цариград. От Цариград след 10-дневно престояване бащата на Лиляна Димитрова, който беше домакин в българската болница, ни даде бележки, че сме от България. И ние четирима души излезахме от Цариград и с румънски параход Карол I през Кюстенджа, Букурещ, Русе, на 21 октомври пристигнах в София и на другия ден се явих в комитета на Македоно-Одринския комитет и запитах къде се пишат доброволци. Още в началото, преди да се обяви мобилизацията, пеехме
четирите маршове на гърци, на българи, на черногорци и на България. Маршовете се пеят в, на манифестации, така, на митинги. Тия. Бехме ги заучили подробно. А също така и тази националния марш сега, Гордо Стара планина. Тя беше най-популярната песен между ученици и между младежи. Гордо Стара планина, донеј се весе сине, слънце витош позлатява, към Цариград се беле. Обяви се 17 септември мобилизацията. Като се обяви мобилизацията, всички партизански чети, които се намираше тогава в Македония, влезва под булото на българската армия. И мен тогава ме въоръжиха. Събрахме се около 500 души и чакаме да се отвори огъня. Войната Мацвари в Серес, където бях в педагогическото училище последната година. Върнах се оттам в село, село Ловча. Там се бяха събрали от сербския революционен окръг, сборен пункт да бъде в драма. И отидохме в Тракия. Никифор Генев тък му беше свършил гимназия в София и без да се обажда на родителите си, се записа като младеж на 17-17,5 години доброволец в Македоно-Одринското ополчение. Останавате доброволци в София, като разбра 17 септември, пожелаха да вземат участие и те. България се зачуди. Остана като гръмната. Откъде се яви този народ? Всъщност, българският народ е достоен за най-голямо внимание. Неговата простота, издържливост, храброст, веселост, саможертва и патриотизъм са забележителни. Ако си дадем сметка за поведението му под огъня, ако се разгледа поведението му в тела на армията, ако се изучи този, който вместо пушка в ръцете си служи с остена на говедаря и върви неуморно по пътищата, за да занесе на тези, които се бият, необходимите им няколко залъка хляб, винаги се достига до същото заключение. Човекът, излязъл от българския народ, е достойно за възхищение същество. Със своя дух за саможертва и преданост, той обединява в себе си несравними военни качества. Матарел, френски военен аташе в София. Останалата част от събралите се хора в София се образуваха 12 дружини. Дванайсет дружини, дадени имена. Първа Дебърцка, втора Скопска, трета Солунска, четвърта Битулска, пета Одринска, шеста Охридска, седма Кумановска, осма Костурцка, девета Велешка, десета Прилепска, единайсета Сердска, дванайсета Лозенградска дружина. Тие дружини бяха образувани три бригади. Бяхме 15 дружини. 13 дружини.
първа Дебърска, втора Скопска, трета Солунска, четвърта Битолска, пета Одринска, шеста Охридска, седма Кумановска, осма Костолска, девета Велеска, десета Прилюцка, единайста Лутенградска, дванайста Сярска, тринайста Кукушка, четирайста Воденска, петнайста Щипска дружина. На 4 ноември освобождават град Кърджали. Там отстъпат туристите и се спират една местност, наречена Балкан Турси, силно укрепени позиции. Там се води ужасточен бой. Този бой е превиден на Шипченския бой. Българският начин на воюване беше на нож. Така намира израз невероятния боен дух, който е обхванал целия народ. За съжаление, не мога да посоча цифри, но колкото намерих гилзи в турските окопи, толкова намерих и от българска страна. Матерел. Българският войник по-малко прилича на модел на очевидни военни добродетели. Но, само когато щиковете се насочат напред и викът «Ура се издигне», той се появява в нова и изненадваща светлина. На него, след всичко друго, нуждата от победа е дължима. Кореспондент на вестник Таймс. Това е на нож. Това е първи полк. Шапките са на първи полк, които отиват на нож напред. Ние взехме участие и нашата рота взе участие в Балкан Турси. Преди пленяването на Евер Паша, напред бехме, се даде заповед и свири трабата, бойната траба са на нож. Ние бяхме 16-та хилядна армия, ополчение. Те заградили Евер Паша. Заградили и ние стигнахме така отдоле. Те няма яйка, Марица от татък, няма откъде тя голяма, няма мост. И ние стигнахме там, заградихме ние пътя отдоле и отгоре заградено. Вече няма какво да прави Евер Паша. И той види, няма какво, предаде се на генерал Генев и Столетов. Предава саблята на генерал Генев Евер Паша. Там го заградиме и по това време нашия генерал заповеда на всички войски, които са на позиция, да навалят по един огън. Всеки един войник огън да навали. И тогава навалихме огъновето, нагласиме всичко и предаваме и утрента турците войски, като видяли генерал този Евер Паша, видял толкова огънове, казал, къде може да се биме? За битката на Чаталджа, Чаталджа Булаир, там тия войници, дето бяха там, падна един такъв сняг, защото цял бой. Цял бой сняг падна. Часовое, който е на поста, затрупан със сняг. Изтинал. Връщам се от един голям бой. Едва оцелях и останах жив и здрав. Но не ми е толкова да ти разправя за сражението, колкото за един сън. Пратиха ни на мъртва стража. Аз бях пръв. Стоях до сутринта. По едно време съм задремал и заспал. Сънувам, че се връщам в село и виждам, че не ме поглеждаш. Мина друг и ти почна с него да приказваш. Питам, каква е тази работа, ти каза, че не ме обичаш вече. Тогава тръгна с другия да се венчаеш. На мен ми стана много мъчно, разплаках се и погледнах. Турците настъпват. Завърза се след това страшен бой, от който току-що се връщам. Първо Дебърска дружина беше влязла в Шарчови. Боя на Шарчови се води три дена. На 26, 27, 28 януари. Това самолет
пусне една бомба ли вече, циникиеци, борут ли беше, Фодин и всичките турци дигна ръце. Аман, аман, предаваме се. И така се предава, на 3 март падна Одрин. А пък по-напред, преди това, когато беше обиколен Одрин с войска, направено нощно време ями, вълчи ями. И така те вълчи ями, като направени, и едни чувала с памук, големи чувала. И така да се валят, валят, да се наближи близо до Одрин и да се дигне войската на нож, на атака. И така стана. И Одрин падна. Убиха и другарите, не раниха. И много избиха и останаха и живи. Не е лесно нещо войната. Аз понасям и ще понасям спокойно всички физически трудности, но моралните и душевни сътресения от ужасите на сражението не мога никак да понеса. И аз се чувствам душевно окончателно разбит. Този адски рев на оръдията, злъчното свистене на куршумите, охканията, жалните стенания на ранените и умиращите, всичкият този хаос от ужасни сцени ме измъчва до степен на отчаяние. Грозно и страшно нещо е войната. Лозенград падна. Турската армия в панически страх отстъпи. Влязохме в града със слава като победители и още същата нощ тръгнахме по следите на противника. Станах да се бие за България. Защото войната беше освободителна, защото бехме 500 години и сме били в робство. Наша братя казва да мрат, казва, а ние тук да седим в огнищата. Ще трябва да помогнем на нашите брати. И ние се записаме. Казвам, нема да служим на турчина. Искам България. Характера на Балканската война е напълно освободителен. Освен доброволците, към които се числях и аз, българската армия тръгна с най-голем ентусиазъм. И затова бяха те блескави победи при Лозенград, Люлебургас и Четаж. Турско-българската война ще завърши за България поне толкова учудващо блестящ начин, колкото започна. Спряна в победоносното си напредване, българската армия изпита извънредно големи страдания. Войната се влачи продължително. В навечерието сме на една от най-тежките икономически кризи. И накрая раздорът застава между съюзниците. Макар че армията е още в състояние да побеждава, крайно необходимо е мирът да бъде сключен бързо. Материал. Европа трябва да гледа за това, че българите да не бъдат ограбени от техните победи. Ловът Фрейзър. Яворов беше вече пристигнал в Банско. Яворов остави голямата тълпа след себе си и каза на всичките:
който обича да дойде с мене в черквата, аз ще приказвам нещо там. И тогава тя е достатъчно голема, ще побере всички. Щом влезоха, те свалиха фесовете и ги държаха в ръцете. И Йоворот се качи на трона и почна да говори. Драги селяни, драги граждани, от днеска нататък вие вече сте свободни. Нема вече джумури, затвори. Ако вие сте доволни, какво ще правите с фесовете? Те всички ги фърлиха на земята и почнаха да ги тъпчат. И че не искаха да се отпъстат за всички грехове на турците по фесовете. Тогава Яворов се поклони и каза: сега трябва да се всички да коленичим и да благодарим, че сме свободни българи. И всичките се коленичаха и почнаха да пеят: жив е той, жив е там на Балкана. Той беше благо ямко човек. Яфоров влез, държа реч в църквата. Качи се на стола и държа реч, ма се напани църквата пълна народ. И колкото беше народ, все се разплака. Таков реч я не бе слушал. Ба я бе имете и ям мушенци. Па ня бе и на читата на Чернопеев. Влезме въоръжени с него в църквата. Началника на опълцението, след това и не поздрави всичките и ние, доволни от това, с свъргани шапките нагоре високо и с гърмежи, с пушки, това и поздравлявахме за нашата победа. При връщането ни, когато се върнахме вече в София и парада, който стана на това, тогава генерал Радко Димитриев каза: свалям шапка пред вас, герои опълченци. Вие, може да се каже, бехте почти същите процентци на Шипка, даже и повече нещо вие спасихте от една част България. След войната премирът се случи за България черно. В София ние се върнаваме от фронта с черни завити знамена, понеже бяхме войната не в наша полза приключена. Приключена по круса за нас. Отидохме, се записахме в тази това, което се сформирува тогава, юнашката именно рота, която беше юнашки легион. Моето отиване там беше със желание големо да отида, да сгрома, да унищожа този вековен враг на нашия народ и да отмъста лично даже за моя баща, който е взел участие още от Априлското въстание и е ранява много пъти. Те участвали в Илидийското въстание. То, разбира се, не лично аз сам това мога да направя с моите другари, които бяхме заедно. Никой не съм мислил, че аз ще се върна жив и здрав. И ще стигна именно до тези години, които сега съм станал вече старец на Белоград, с бели коси, на 88 години. Живота си сега преживявам. Кога по-лекичко, кога по-тежко, зависи от ред болести, които са ми налегнали от време на време, но аз държа, имам кураж за това да мога да живея още и да се радвам на тази наша хубава родина. Сега, ако ме попитат, аз въпреки, че съм толкова застарел, но аз пак ще отида да се бия, при който ще да бъде той враг. Change the...